В Люлин отдавна няма само стари соцпанелки, а има и доста модерни нови сгради. Точно в една такава бригадата ни направи страхотен ремонт. И започваме, както обикновено, от любимото ни помещение, банята. Имаме вградена структура, имаме пилен ръб на герук, разбира се, огледало с осветление. И давай нататък снимай останалата част, фотографчето. Линейния сифон снимай, снима мене. Верно, че са много хубаво. Банята я видяхте, елате да видите и останалите помещения как сме се справили. В коридора налепихме плочки, шпакловахме, боядисахме, монтирахме осветителни тела. В трапезарията съответно тук налепихме клинкерни тухлички, шпакловахме останалата част, боядисахме, монтирахме паркет, като сега облепено и не се вижда добре, но това е за да не се съсипе от всички хора, които влизат в апартамента. Тук в туалетът имаме декоративна мазилка, вградено казанче. Ето как се получи мебелта. В общи линии доста приятно жилище, така че ако и на вас ви предстои ремонт и искате такъв резултат, то запазете това видео. Също така може директно да ни пишете, ако скоро имате нужда от майстори. Ще ви направим оглед, ще ви направим оферта. Ако е необходимо, ще ви направим и интериорен дизайн. Имаме колежка във фирмата.